Честито. Такъв момент, на кое се радваш повече? И ми радвам, че победихме. Нормално, след тези две загуби имаше напрежение и хубаво, че бихме, защото беше важно за нас. Имаш друг повод да се радваш? Живи и здрави още малко. Така ли, не казвам, че вече? Кой така казва? Така информация? Еми, аз още нямам така информация. Трябва да си видя телефона, ама за сега нещо не знам. Добре, се върнем все пак към мача и това, което се случи днес. Слабо първо време, според Лотър Матеос и силно второ. Ми да, наистина така, първото по време можеха да водят в резултата Уелс, но второто по време излязохме доста мотивирани. Видяхте, че можеше да бием и с повече гола. Ще върнете ли според те вярата в българите с тази победа? Аз много се надявам. Така днеска хората ни подкрепяха, надявам се винаги да е така. Тази победа е както за нас, така и за всички българи и се надявам да продължаваме по същия начин.